Уважаеми дами и господа, естествено, че до една-две години ще сложа полицейски буркан от пътната безопасност. Ще ви кажа за Европейския съюз. То не е идея. Идеята е моята. Моята идея обаче. И как ще карам с превишена скорост? Свободно ли? Само, че нали знаете какъв е отговор. Трябва да се пазя и от полицията. Същевременно да не прекалявам. И по какви причини ли? След качеството трябва да носа доклада в общините спрямо пътната безопасност, спрямо министерствата, спрямо Европейския съюз, Евразийския съюз, Нью-Йорк, международно. Как става това нещо? Аз съм част от и нещо. Но като идея ли? Честно. Честно. За децата винаги честно. 13 януари 2023 година аз бях Антон Найнов. От полицията, от пътната безопасност обаче, или от пътната безопасност от полицията, или... Естествено, че не съм истински полицай, защото се съобразявам с истинската полиция и с зелената полиция, наречено военна полиция. Или по принцип с военните и с полицията международно в Нью-Йорк. Това е, което мога да кажа. Заедно с цивилните, които аз не ги знам. Само по облекло ги знам. Това е, както и ви. Защо ви го казвам това нещо? Защото хората от тези приказки стават люди и не искат да чуят това нещо. И те не искат да го знаят това нещо. Както и аз не искам да го знам това нещо, защото главата ми е спържена вече. Благодаря за вниманието. Как ще избъде едно дете? Това нещо ли? В Държавна агенция по пътна безопасност никога няма да обвиня старото ръководство или тези, които имат опит в управлението с финансови средства, освояване на финансови средства, опит с администрация и така нататък. Никой няма да ги обвиня, няма да кажа лоша дума. Които са съвестни и се разбират от работата. Но мога да ви кажа, от Агенцията за пътна безопасност е по-лесно. Има пълен хаос, както и в частния сектор, който не се е изградил по правилен начин. Това, което мога да кажа. Но естествено, моята организация е във всяка област. Във всички държави. Това, което мога да кажа. Но ще ви кажа за правилника, моят правилник, спрямо милиардера, милионера или мултимилионера. Никога няма да бъде нещо повече от това, но един милионер и милиардер и билионер трябва да има една граница. Че трябва да позволяе другите да се сбъдват мечтите по някакъв начин последователно и то последователно стъпка по стъпка. Най-големият проблем са приказките.